Здравейте, госпожи и господа! Вие гледате предаването безкомпромисно по телевизия СКАТ. Аз съм Георги Жеков. Уважаеми зрители, както знаете, искам да направя предаване за един от най-достойните български генерали, Иван Вълков. Няколко пъти се срещам с един от неговите наследници и едва ли не го умолявам да дойде в студиото и да разкаже за този велик български пълководец, но той отказва. Отказва с довода, че съм бил комунист, че той не искал да участва в комунистическа телевизия, че това, което кажел за генерал Вълков, нямало да бъде излъчено така, щяло да бъде приначено. Сравняваме с комунистическата отрепка Яворчо Дачков и с някои други. Аз не му се обиждам. Просто допуснах, че той е продал жалката си душица на убийците на неговия велик родственик. И се оказах прав. Преди няколко дена го срещнах на спирката на Орлов мост. Поговорих си с него, вече очи в очи, защото той до тогава не слизаше, седеше на прозореца на балкона и оттам разговаряхме. И тази комунистическа отрепка ми каза, че е завършил ВИТИС с първия випуск, че е бил режисьор, правил е филми, че Филип Димитров е антикомунист, че той 3 месеца е работил в архива на Държавна сигурност, той е допуснат 3 месеца да работи, след като Йордан Соколов се бил обадил на някакъв си комунистически генерал и те са го допуснали. Пределно ясно ми беше, както ви казах, че той е продал вече душицата на убийците на българския народ и на неговия родственик. Ето такива наследници, те ще определят кой бил комунист, кой бил антикомунист. Аз се питам, няма ли в България истински достойни наследници на убитите, на изтезаваните и на измъчваните от комунистите? Или повечето, за да не кажа всички, са такива като този? Знаете много добре кой е генерал Иван Вълков. Неговия брат, доктор Христо Вълков, е убит заедно с цялото си семейство от болшевиците в Съветска Русия, където е живял още преди болшевишко-комунистическия преврат. Генерал Иван Вълков е ранен в атентата на 16 април 25 година в черквата Свети Крал, извършен от комунисти и земеделци с цел да ликвидират държавния глава на царство България, негово величество цар Борис III, заедно с цялото правителство. Майката на генерал Вълков, отивайки в болницата да го види след атентата, умира. Не издържа на гледката, синът е ранен с превързана глава. Това е поредната жертва на този зловещ болшевишко-комунистически атентат. Генерал Вълков е единственият български офицер, завършил 2 военни академии – артилерийската и генерал-щабната военна академия в Санкт-Петербург. Генерал Вълков не иска след злокодния ден 9 септември 1944 година да емигрира в чужбина. Той остава тук. Крие се, но 1946 година е арестуван от безродниците от комунистическата банда в град Пловдив. Започват изтезания, разпити в килиите на партийната Държавна сигурност, концлагери и затвори. Умира в затвора Стара Загора на 20 април 1962 година на 87 годишна възраст. Най-стария или един от най-старите затворници на комунистическите безродници. Генерал Иван Вълков не сведе глава пред червените тирани, защото той свеждаше глава само пред родината, пред Бога и пред царя. И аз апелирам от тук, ако има живи, които са били заедно с него в концлагера и са били близко до него или в затворите, нека да ми се обадат и нека да разкажат, защото комунистите хвърлиха една пелена върху него. Той е в забвение или в изопачаване на истината за неговите действия. Той е един от хората, който спасява България от гробокопача Александър Стамболийски. Той е един от хората, който спасява България след най-зловещия атентат в историята на човечеството преди 11 септември 2001 година, разбира се.
в който загиват над 150 достойни български мъже, жени, деца и старци и над 500 са ранени, а една част от тях умират от раните си по болниците. Сега, уважаеми зрители, искам да ви прочета няколко СМС-а, които получавам редовно. Единия е от някой си Александър, който ми пише: Жеков, ти си гад, ти си провокатор, заслужаваш да ти изкормя и да дам вътрешностите на зверовете в зоопарк. Ей, Жеков, говедо, просто скоро ще умреш. Телефонът, от който е изпратен, този СМС е 0887 087391. Още един ще ви прочета. Жеков, малко живот ти остава. Този пък СМС е изпратен от 0894 085783. Да не ви казвам, че доста често се обаждат с един и същи въпрос. Няма ли кой да те набие? Ами, като искате да ме набиете, елате вие да ме набиете. Защо само питате няма ли кой да ме набие, ако може някой друг да свърши това, което вие желаете? Добре, откакто сте създадени, вие биете и убивате. Ами елате и ме набийте, ако това ще ви помогне, но няма да ми затворите устата. Аз и пребит пак ще мога да разказвам за вашите престъпления. Единственият начин да ми затворите устата е да ме убиете, което не е сложно за вас. И аз ще бъда една от 150 милионните ви жертви. Ей, и ще се намери друг, който ще дойде и ще застане пред камерата и ще ви разобличава. Ще говори за вашите престъпления. Отидох в едно от районните, уважаеми зрители, да разкажа на милиционерите, да им покажа СМС-ите и да им разкажа, че това продължава почти целодневно, да не кажа денонощно. Заплахи, тормоз, но така е, като съм решил да си дам телефона, аз не се оплаквам. Просто искам милиционерите да си свършат работата, да ги намерят тези, които заплашват, които си позволяват да ругаят и да си понесат наказанията. За да стане това нещо, аз трябва да напиша молба. Да се помоля на милиционерския началник на съответното районно и той вече да предприеме, представете ли си, да предприеме действия срещу тези изчадия, които всъщност са от неговата банда. Ако го питате, и той иска да ме бие и да ме пребива. Абсолютно бъдете сигурни в това. Естествено, аз отказах да се моля. Аз пиша заявления, а не молби. Не искам да ги накараме тях да си променят навиците, а ние трябва да вземем властта. Ако вие искате да продължавате да им се молите, да им коленичите на тези изчадия на сатаната, комунистите, стойте си вкъщи и не предприемайте нищо. Но аз не искам така. Аз искам един път завинаги тази държава да тръгне от там, откъдето комунистите започнаха нейното разсипване. От деня 9 септември 1944 година. Затова няма да искам те да променят това, което са го измислили. Няма да искам те да махнат паметниците на терористите, на убийците и на пияната сган, която ни зароби. Те ще ги остават, защото благодарение на тях те са по тези места. Те са във властта. В техните кървави ръце е цялата власт. Когато обаче вие, уважаеми зрители, достигнете до убеждението, че това са едни национални предатели, едни убийци, които нямат място във властта. Те нямат място дори и по улиците, а тяхното единствено место е в затворите и в концлагерите. Тогава нещата ще бъдат променени и вие няма да се молите, а ще станете достойни граждани, които ще заявявате. Ще пишете заявления, ще пишете изложения, ще разкажете на съответните органи, инстанции, какво се е случвало, какви претенции имате и какви ваши човешки права са нарушени, за да бъдат решени въпросите. И няма да бъде тогава милиция, а ще бъде истинска полиция. И тези милиционери, които чупеха костите на хората и които следяха хората какво говорят, къде дишат и с кого се срещат, ще бъдат, пак ви повтарям, по затворите да пишат показания. Кой им е нареждал и какво се е случило с техните жертви. Сега, уважаеми зрители, искам да ви представя
поредният комунистически убиец, той се казва Стефан Дебижев, открих го в барлогата му в град Пещера. Той е убил след 9 септември 1944 година Ангел Атанасов Славов от село Равногор. За него знам, предполагам, че той не му е единствения. Това изчадие на сатаната, този получовек, това недоразумение на природата, има много убийства. Но аз знам за това, придружени с садистични измъчвания. Горял му е ходилата. С камък му е притискал тестисите. Не знам още какви мъки е изживял, след което го е качил на кон, закарал го е в кашлата на Пачиново и е инсценирал, моля ви се, самоубийство. Това изчадие на сатаната е живо и здраво, все още си живее необезпокояван от никого, но аз го открих. Нека и останалите убийци да ме очакват в най-скоро време. Ако има един съд, независимите съдии, независимите прокурори могат да ги открият. Нека да видим репортажа. Вие сте Стефан Дебижев. Да, аз съм същия. Какво направихте с монархофашистите? Избивахте ли ги? Какво стана с тези кървави фашисти? Нищо не се избива. Не се избива. Имаше избити. Не пише точно на Може колко. нищо да ти кажа, това болен. Има. Избити. Помните ли имената на убитите фашисти? То няма да убийство. Беше помня, да помня. Кой е убивал? Не помня. А помните ли кой ги е убивал тези гадни монархофашисти, които пиеха кръвта на народа? Нищо не знам. Кой Оле беше? ти са. Кой беше? Остави го. Склеротика и нищо не Кой знам. беше да бе? Ти не знаеш, че обажеш. Не мога снимайте. А вие? Вие успяхте ли да ликвидирате някой фашист? Успяхме. Успяхте? Да. Кого ликвидирахте вие? Не Нищо се не кажа е имената. такова. Нищо не е никъде. Кой не знае. Няма колко, как ще минаме там през стата, Ами приборихме. така ще да сам да И ги... прибавихме, избихме Ма някой. не сме ли го убили? Кой са кой го убил? О! Може се не опитай. Остава едно... Прехваляме много. Много Да време. направя много грешка, ще стане. Къщите ограбвахте ли им ги или само ги убивахте? Нищо бе, умолите се, не мога така. Ограбвахте ги. Нищо не са ограбвали бе. Махни се. Как сме ограбили? Махни се ти си от... Вие сте комши на Дебижев. Какво можете да ни кажете за него? За неговия живот около 9 септември 1944 година. О, не знаем нищо. А вие? Не, нищо не знам. 44-та? Не. Скоро съм. Знаете ли, че той е комунистически убиец? Убивал е невинни. Не знам такива работи. Аз... Ние от коя година Той сме не е тук? живял тук, той е в Равногор е живял. Да, А пък ние сме отскоро. не се ваше. Уважаеми зрители, вярвате ли на тези жени? Вижте ги как ги е страх, как се гърчат от страх. Аз бях дете и знаех много добре, че в нашата кооперация на втория етаж живее семейството на милиционера, на убиеца, на садиста Рад Минев от някакво си село, Челопеч, мисля, че беше. Този изрод е дошъл в София като шумкар след кървавия ден 9 септември и се е настанил в апартамента на предприемача Каньо Тончев, който се е спасил в Германия от червената метла. Доскоро беше жив. И аз знаех какво е вършил той и неговата жена, ятачка шумкарка Цонка. Децата му, едното стана наркоман, момичето беше проститутка и умря. Естествено, служителка на Държавна сигурност. Знаете, че всички проститутки в София, които се движиха с чужденци, задачата им беше да донасят с кого се срещат, какво говорят помежду си. И само те имаха достъп до чужденците. Тя беше пияница, като баща си. А тези живеят от 50 години с този и се правят, че не знаят какво е вършил. Този страх трябва да го избием. Сега, уважаеми зрители, ще видите анкетата, която направих, след което ще
видите и чуете какво казват дъщерите на човека, който е изкарал 9 години в концлагера на остров Персин, Беляне. Продължаваме репортажа от село Манолско Конаре, Пловдивско. Интересува ли ви как е протекал живота на роднините, на изтезаваните и на избиваните от комунистите достойни хора? Да, интересува ме. А знаете ли нещо? Има ли откъде да научите? Не, нямам. Разбира се, че ме интересува. Но никаква компенсация, доколкото знам, няма на тези роднини, нали, които са останали живи. Знаете, след 9 септември и преди 9 септември тази терористична организация, комунистическа, още преди 25-та година най-голямият атентат в света, и след това, какво се случи веднага? След това все пак съм бил дете още, но през погледа са ми минали много събития и знам много по тези въпроси. И знам колко хиляди, над 30 хиляди души беха избити и то цвета на нацията, на българската нация. Представете ли тия 30 хиляди души, ако бяха останали живи, ако нямаше този терор, ако не беха нахлули фактически съветските войски? Партизаните, какво беха? Една шепа хора. Те беха заблудени, така да се каже. Това беха хора, повечето от репки. Знаете, мързили хора по селата и сега, както ги има в кръчмите, нямаха имот, не се бореха. Хора аз познавам, които бяха на времето в Америка, върнаха се. С тези пари си купуваха ниви, купуваха имущество, само и само да могат да дадат образование на своите деца и да просперират в бъдещето. А какво правеха комунистите? Вие сте доста по-млад от мене, но знам какво правеха и всичко го знаят. Вижте какво. Комунизма трябва да бъде отречен така, както го отрекаха фашизма, нали? Защото знаете, че Хитлер беше едно пеленаче пред Сталин. Знаете, че комунистите в света общо са избили, може би, като вземете Китай, Съветския съюз, Камбоджа, Лаос и така нататък, Корея, Китай. Това са може би над 150-200 милиона души. 150-200 милиона. Може ли човешкото въображение само да, че тия хора са избити, че просто не приемат техните идеи? Искате ли декомунизация, искате ли лустрация, искате ли комунистическата банда да бъде забранена, а членовете й да бъдат съдени като национални предатели, терористи и убийци? Разбира се, трябва да понесат своята отговорност. Не знам как, кой какви архива притежават. Знаете, че архивите още се крият и много голяма част от тях са унищожени. Интересно ще бъде тези архиви, една част от архивите се пазят още в Великия Съветски съюз, защото сега между Русия и Съветския съюз разлика няма. Всеки човек нормален го разбира това нещо. Ако един ден по някакъв начин, който може би ние няма да сме на този свят, ако тези архиви достанат достояние тук на обществото, би трябвало да се потърси отговорност. Аз съм точно такъв роднина на такъв убит и затова не ми разправя, защото аз го знам много добре. Ами да. А вас? Да, също. Човек не може да е безразличен. Интересува ли ви как е протекал живота на роднините, на избитите от комунистите и затваряни по концлагери и затвори достойни хора? Да, интересуваме. А знаете ли? В смисъл, да, за които са ми били близки, знам. Но те са много, те не са малко. Искате ли да бъде потърсена наказателна отговорност от комунистите за престъпленията си? Да, да. Ами да, смятам, че е редно всеки да си поеме отговорността. Разбира се. Смятате ли, че това би се осъществило, може да стане реалност? Не, невъзможно е. Защо? Тъй наречената давност. Давност за геноцид няма, за престъпления срещу човечеството давност няма. Въпреки това се съмнявам, че е възможно тук, в България, да се осъществи. Представям ви дъщерите на господин Димитър Георгиев, Василка Личева и Тана Бодурска. Здравейте, уважаеми госпожи! Вие сте дъщери на един достоен български гражданин, който е изтърпял, но е оживял всички изтезания, които могат да родат комунистическите
объркани мозъци, той ги е изтърпял. Но с вас какво се случи? Вие сте била на 3 годинки, а вие сте била на 3 месеца, когато са арестували баща ви. Разкажете ни, защото много малко наследнички и наследници се престрашават да застанат пред камерата и да разкажат за нерадостното си детство, за нерадостния си живот. А вие, както виждам, не се притеснявате, което ме радва, защото все пак българите трябва да разберат, колкото и да е жестока комунистическата действителност била, трябва да я научат, трябва да я знаят. Не само за да не се повтаря никога повече, а и за да си получат наказание тези, които ви докараха до тук. С коя да започнем от вас? Как ви мина детството? Айде с вас, че сте по-голямата. Да. Наистина съм по-голямата. 4 години съм по-голяма от сестра ми. Детството ни мина много трудно. Много спомени имам. И то не хубави, защото бяхме с майка ми и ние двете. Майка ми беше много добра и работна жена, но самичка тя нищо не можеше да направи. И за това много ни помагаха нейната майка, майката на моя баща и нейните просто братя, сестри, неговите братя много ни помагаха. Ако не бяха те, за тези 9 години, не знам как щяхме да оцелеем. Но все пак, нали, Господ е над нас, Той смили над нас. Много неща, които изживяхме, не ги обичам, не ги харесвам, но пък съм доволна на съдбата, че ни отреди пък такава съдба, пък да можем да израснем в друга посока. И така мога да кажа, че като хора израснахме като добри, работни. Не мога да се оплача и от майка ни, която беше и тя много работна, възпитани много добре, нямаме лоши неща. За нашите години това беше голямо нещо, а пък мизерията, която карахме, нищетата, ако нямаше роднини да ни помагат, не знам, можеше и на училище да няма как да ходим. И както сме плакали двете на стълбите, че няма с какво да се облика да ида на училище, но това мина. Това време мина. А комунистите правиха ли опит да ви приобщат вас като деца на народен враг, на кулак, да си продадете душата и да станете тяхни шпиони? Виж сега, лично с мен, говоря за мен, не ми се случило никой да дойде при мен и да ми каже такова нещо. Но все пак от страна на хората съм чувствала, че има нещо, което, презират така, че сме деца на такъв човек, че той в затвора баща ни. Ама баща ви не е народен враг, напротив. Не е, за нас не е. Даже и до сега той най-добрия баща. А ето внуците ми са тук, ето синът ми и тук. Нека някой да каже дали някога не е обидел той. Изобщо такова нещо винаги ни е помагал. Винаги и откак си дойде от затвора, пак ни помага с каквото може и до сега 91 година той кара, той пак си мъчи да ни помогне по нещо, макар че аз съм на 62 години вече. Но в детството наистина изкарахме много зле. Много ми беше тъжно как децата отиват по екскурзии. Мен ми се искал да ида и аз с тях. Но нямаше пари. Майка ни викаше, нека Джедо да си дойде баща ви и тогава ще идете. Ще идете, но къде? Кога? Мен ми се е ходило точно когато отиват уния деца. Наистина. После съм ходила. Имала съм възможност след това вече и аз гледах да се оженя и по-малка. По-малка не толкова по-малка, пак на 18 години бях. И така горе-долу за напред вече карах добре и в момента пак съм добре. Но детството ми беше ужас. А майка ви и вие упреквахте ли баща си, че не е влезнал в създаденото от комунистите ТКЗС, че не си е дал родната наследствена земя на тези безбожници и национални предатели, каквито са комунистите? Не, никога. Никога не сме го упреквали. Дори той, баща ми, ни каза точно в момента някои неща, защото то не може всичко да си каже. Кажете ги вие. Но моята майка е от по-богат род. И тя
И на снимката тук я има с пълна дизия жълтици. Това баща ми тогава и я съгласява не с нейно съгласие, нали, да вземат, да купат още земя. Иска ли просто, работен човек е, иска ли да има много земя, да работи, да остави нещо за децата си и както има и за в момента много земя. И остави и на нас, защото нали, ние сме след него вече. Но за опрекване никога. Никога не е опрекнат, дори и за нещо, което минимално е направил или нещо много голямо. Не. Всичко беше в реда на нормалното. Много жалихме, много плачехме за него. Но връщане назад нямаше, докато разбрахме един ден вече, че той ще си дойде. Тогава беше голяма радост за нас. Бягахме като луди, даже до средата на между Манолия и Манолско Конаре, да го посрещнем, да го видим, да го пригърнем. Тук с дни не можехме да се разделим от него, защото толкова ни беше жал и мъчно за него, но нямаше начин. Живота беше такъв тогава, съдбата не беше такава, не трябваше да я живеем. А той кога започна да ви разказва за мъките си? Преди 89-та година или след 89-та? Ами, да ви кажа откровено, на мен започна след 89-та година някои неща да ми казва. Много от нещата даже ги чувам сега, защото той не спестяваше много мъка. Защото знаеш, че ние това, което го чуем, ще го изживеем. И го изживявам наистина по цели нощи. Аз някои работи, които съм ги чула, си ги мисля и ги изживявам. И зато и може би не искаше да ни разказва много неща. И много неща и мало за разказване, но след това започна да си отпуска. Даже и сега вече като годините му напредват, в скоро време пак някои работи ми поразказа така. Те, където чухте предишния репортаж. И така. Иначе по-напред не пазеше от такива неща да ни разказва историите и болките си в затвора. Какво е преживял. Госпожо Бодурска, на колко години бяхте, когато за първи път видяхте баща си? За първи път видях баща си в Стара Загора на 9 години. Вече бях. Аз не го познавах. Не познавах баща си, освен от снимките, където съм го виждала, където го имаме в къщи. И винаги аз знаех бащата на стената на снимката. И там, когато го видях за първи път, аз не го познавам. И всъщност питах сестра ми, майка ми да ми покажат баща ми, кой е баща ми, да го видя, защото те всички натрупаха са пред решетките в затвора в Стара Загора. И аз по-маничка, на мен никой не ми обръща внимание и чакам да си видя и аз баща ми. И накрая майка ми обърна внимание и вика, ето го бе, ето го Таня, Таня ми викат, ето го бе Таня, татко ти. И няма да забравя тогава думите за първи път на баща ми. И казва, Таня, ама това съм аз бе, татко. И ми подаде няколко бомбона през решетките. Аз по-малка ръшичка бръкнах, да ми даде. Това ми изпомена за първи път от баща ми в Стара Загора, който го видях. И после вече, когато си дойде, мен ма нямаше в къщи. Мен ма взимаше дядо ми, на баща му, и той се пасеше патки такива. Аз като по-малка ходих с него да му помагам и същия ден, когато татко се дойде, ма нямаш. Пристигам си, дядо ма остави да ги докарам. Никой няма, нито обабени, нито. Идвам си в къщи, целият двор, улица, тук всичко с народ. И всякой почна ма бута. Ето го баща ти, ето го баща ти, ето го баща ти. И най-накрая ме вкараха тук в стаята. И тогава вече го опознах баща си. Тогава го видях в близо, той ме пригърна, разплака се, всички се разплакаха и трагедия, просто трагедия. Но такава мизерия, която сме изкарали с сестра ми, майка ми, сестра ми и аз, не знам това, не знам, други деца как ще го преживеят. Просто някой път на този момент, сега както съм и съм се чудила, какви неща са ни минали през главите на двете. Просто какви неща. Майка ми няма хляб да нахрани двете. И за да ядат сестра ми и майка ми, мене са ме давали да гледам деца в Маноли, в Бойково. И така, просто трагедия. Трагедия сме били.
Кажете ми как се отнасяха вашите съученички, вашите учителки и учители, комшиите, какво беше отношението, дали не става въпрос на тези, които не са комуняги, на нормалните хора, дали ви съчувстваха, дали разбираха, че баща ви не е виновен, че той е невинен, дали разбираха, че вие сте жертва на комунистическия произвол, на комунистическия терор, или те гледаха да се нагодят към комунистите и да се държат с вас така, както би било добре за комунистите, как комунистите биха били радостни да видят такова отношение към дъщерите на народния враг? Ами, може би е имало такива неща, но ние като деца не сме го осъзнавали точно какво е ставало. Били сме пренебрегвани. В училище били сме пренебрегвани от всяко едно отношение. Но с децата сме играли. Не са всички. С комшиите са държали нормално, защото майка ни беше много добра жена. Страшно, когото и да попитате в селото, всякой ще каже, такъв човек рядко се ражда. И може би идваха в къщи, говориха и децата, играли сме. Не съм чувствала някакво пренебрежение от съседи, от тук. Даже е имало и случаи, които са ни помагали. Тук комши, които са ни носили пекани картофи, за да ядем. Пекани картофи. Това няма да се го забравя също. Но и баби и дядовци, и те са ни помагали много, и чичовци, лелини, всички. Голям род си, благодарение на тях сме оцелели просто. А децата на комунистите играеха ли с вас? Не, аз не помня. Вие съжалявахте ли за това? Не, просто не е ни правило впечатление, че не играят. Ние си имахме други деца, с които играехме, на кукли, на по-голями вече, като почнахме да ставаме, но не е правило впечатление. Бяхме винаги на по-ниско ниво от всички други деца. Като че ли бяхме отделени ние самите. Като прокажени ли се чувстват? Като прокажени, просто като прокажени. И когато имаше някакво тържество за децата или пък тогава приемаха чевдарчета, след чевдарчета, пионерчета, за нас нямаше такова нещо. Значи целият клас го приемат чевдарчета, а лично мен няма да забравя как на мен не ми вързаха връзка. Аз, дете, не мога да го разбера защо на мен не ми вързват вратовръзка сега. На всички вързват, на мен няма. Не вратовръзка, а връзката, синята връзка, чавдарчето. И много ми беше мъчно и когато си дойдох, питах майка ни, защо на мен няма връзка, и тя вика, няма нищо, мама, аз ще купа една. Това няма да го забравя, аз ще купа една и ти си слой. Но ни ми каза защо и по какъв. Просто искаха да ни спестят много от такива неща, които после и за пионерчета. По същия начин. Всички ги приеха пионерчета, само мен не му приеха пионерче. Сестра ми по същия начин и тя. За комсомолци. Ние не сме приети за такива неща в никакъв случай. Винаги бяхме, как да ви обясна, като третирани, като... Много зле се чувствахме. А това, че не сте били приемани в техните болшевишко-комунистически организации, с които увреждаха мозъците на хората, отрази ли ви се на вашата кариера след това, след училище? Не, след училище, понеже не можахме да се учим кой знае какво, те просто и нямаха, ни даваха възможност. Ние, ако заслужаваме за 3, ще ни пишат 2, ако заслужаваме за 4, ще ни пишат 3. Винаги оценките ни бяха по-ниски от другите деца. Но това вече, като се махнахме от селото, отидахме в Пловдив, това вече ни се отрази. Защото там ни напознавах, ние се криехме. Ние ни казвахме, че баща ми е в затвора. Имаше други, които да казват за тези неща, не вие? Имаше, но просто ни напознаваха в големия град. Просто имаше един такъв момент, че който не знаехме кой какъв е. В Пловдив специално, ние където сме учили. И долу-горе завърших най-напред шивашки курсови, оттам започнах да работя. След това се омъжих на 18, но благодарение на баща ни, че е много трудолюбив, много държи за семейството, до ден днешен много не е помагал. И двете сте се омъжили по 18 години, доколкото разбирам.
съпрузите ви бяха ли комунисти? Вие интересувахте ли се от това с какви хора ще свършите живота си от тук нататък и как ще се развият вашите деца? Ще имат ли комунистическа кръв? Ами да, вярно е. Интересувала съм, но не до толкова. Аз най-напред гледам човека. Защото първо... Той или е човек, или е комунист. То не може две. Да, верно, че и така. Но не е бил комунист никога няма да бъде. Ето до ден днешен, ние сме вече на възраст 65 годишни той. Нямаме такива неща при нас. Всичко е нормално. Ето децата ни живи и здрави, пак нямаме никаква комунистическа намеса. Всичко в днешно време си е съвсем нормално. Животът ни е нормален. Добре се чувстваме. Децата, внуци ми също са много добре за в момента. Така че каквото и било и по времето на баща ни, на нашето детство, вече за по-големи нещата се измениха. Но аз съм имала един такъв случай, например, нямаше работа и беше работата в ТКЗС-то още през това 70-та година. Говорите за това ТКЗС, благодарение на което баща ви е бил натикан в концлагера. Да. В това ТКЗС беше и аз не исках да работя в ТКЗС-то и започнаха, защото аз съм омъжена в село Момино село, Пловдивски окръг, и започнаха да набират работници за Сопот, Вазовски машиностроителни заводи. И той, както знаете, там са военни заводи и исках да започна работа, но най-напред ми искат характеристика. Да, но не могат да ми дадат оттам, нали, трябва да дойда в Мановско, нали, да взема и питат най-напред баща ти какъв е. Но аз никога не съм крила, че той бил в затвора, в Белини, поради каква причина е бил, че е осъден, нали, земеделица, че е осъден политически. Аз така съм го казвала, защото така са ми казвали и на мен. И тогава ми казаха да дойда да взема характеристика. Наистина дадаха ми и наистина ми приеха. Никой не ми направи на въпрос това нещо. Приеха ни, работих 20 години в завода. И тогава даже си стъпахме и на краката малко от ония години. Сега какъв е бил завода, какво е бил, аз не съм работила, аз работих в други части на завода, не съм била точно в военните. Какво работехте? Ами, ние бяхме нафтовите печки, дюзети, такива неща просто за части за нафтовата печка работихме. В такъв отдел беше, защото те са цеховете различни там. Не съм работила в военни такива звена и така, че живота ми премина горе-долу нормално. Вашия съпруг комунист или човек? Ами, преди всичко е човек. Комунист никога не е бил. Нас запозна моя чичо, на баща ми брат, който той много добре го познаваше какъв е и знаеше, че може би ще стане от това запознанство, някаква връзка ще излезе и така стана. Харесахме се, но и той никога не е бил нито комунист, и тяхен род е преследван като земеделци и така. До ден днешен, вече още малко ще направим 40 години как сме семейни, нямаме никакви проблеми с семейството, децата, 2 деца имаме, омъжени с по 2 деца и те. Един има сина, има 1 дете, дъщерята има 2 деца, 1 син, 1 дъщеря, всички сме за сега добре. Питам ви, защото това за мен е много важно. Много е важно рода. От какъв род произхожда човека. И много от наследниците на избиваните, на затваряните и на измъчваните от комунистите съвсем умишлено се умешаха с комунисти. За да развалят рода си и за да могат по някакъв начин да преживеят по-леко живота си, в същото време по този начин продават родовата си памет. Баща му бил в концлагер или баща му бил убит или майка му убита, то обаче се жени за наследник на убиеца и раждат деца, размножават се и създават едни малки убийчета, едни малки сталинчета, едни малки комунистчета. И това е много... вие сте го направили, понеже възпитанието ви явно е такова. И искате да се интересувате, да знаете с този човек как ще живеете. Ами, аз не мисля така, че тая съвест, който се оженил за комунист или комунистка, ще се изчисти. Каквото и ще да в съзнанието винаги ще тежи това, което е преживял.
Дали ще е за комунист женена и за да живеем ние по-спокойно, аз така се реших. Да си, къде казват хората от моята черга. Да си живеем спокойно и мирно, да нямаме такива. Защото аз не мога да си изчиста съзнанието, ако взема един комунист, че ще се умеша или пък моите деца ще бъдат и от комунист, и от земеделец. Не могат. Не мога. Просто съвестта ми винаги ще ме гложди, че моя баща е изтърпял това наказание, тая мизерия. Ние сме изтърпяли тази мизерия и аз ще съм спокойна, че целият му род е комунистически. Няма да бъде. Аз също не мога да го приема. Пример ще ви дам с един Йордан Соколов, който няма комунисти в рода си. Баща му не е комунист, нормален човек е, жени се за партийната комунистическа секретарка Ева Соколова, дели едно легло с нея и така нататък. Това също не го приемам. И затова ви питам и вас. Искам просто зрителите да разберат, че има и такива хора. Не всички са омешани, не всички са си омешали гена с този античовешки ген на комунистите, защото те не са хора за мен, те са получовеци и това са го доказали с годините си. Вие как възпитавате вашите деца? Разказвахте ли им? Насочвахте ли ги да не правят тази грешка, за която преди малко говорих? Така както вие не сте съгрешили, така и те. Да внимават с кого ще се съберат, да не объркват, да не умешват този ваш, бих казал, много достоен род и ген с комунистически отрепки. И дали успяхте да го направите? Ами, аз първо ще кажа за предишното, че личен пример от вчера, от онзи ден, мога да ви кажа, че още като заговорихте за комунисти, веднага се засегнах. И веднага ви се обаждам. Защото ме боли, защото не е вярно. Аз така го възприемам, нали? Моето виждане е такова. Неговото на моя баща е такова. Че наистина земеделците трябва да са земеделци, които имат земя, които са обречени на тая партия да бъдат такива хора. И зато и никога... Пък сега, за комунистите има някои хора, които наистина като човек е много хубав човек. Сега имам лични примери, които съм приятел с хора, които са наистина много хубави хора. Но сега, че това държи на една партия, че и мало облаги от тая партия и той държи за това, мен това не ме интересува. А трябва да ви интересува, защото това не е партия, това е банда. Да, наистина е банда. Това го знам. И тогава как така не се интересувате? Виж сега, човека много ми е допаднал. Ама получовека е бил с вас, нещо е проявил, докато с другите не знаете този получовек какво е направил, защото тези получовеци, миналото предаване, вашия роден баща разказа. Как са ги избивали, как са ги изтезавали, как са ги биели денонощно с маркучи, с дърва, изобщо каквото им попадне в ръцете. Нали точно тези получовеци съставят тази банда. Как така няма да ви интересува? Ами, не, че не ме интересува, че са били комунисти, а просто човека, който е бил, ми е допаднал и с него съм дружала. И имам такива случаи. Аз специално съм нямала и възпитала съм си децата, както ние сме възпитани, така и двете ми деца. Взеха си дъщерята съпруг. Също мога да кажа, че не са комунисти, тяхния род от нашата черга. И сина ми по същия начин разбират се, добре си живеят и едните и другите. Няма ли сме такива противоречия за комунисти или като вкъщи да се събираме, такива работи не съществуват, защото те въпроси за комунисти ние ги нямаме тяхните. Ние си имаме наши общи лични цели, които си говорим, си споделяме вкъщи, разказваме им. Много пъти съм разказвала на децата си какво детство сме имали. На зет ми, на снахата съм разказвала, на децата съм разказвала. Те вярват ли? Ами, вярват ми, да. Вярват, защото аз такава болка им го разказвам, както го чувствам. Аз просто не мога да им го разкажа по друг начин. С такава болка сме израснали и като се сещам много пъти им го разказвам на тях. Какво е било, що е било, как сме израснали. Въобще ние двете.
Как сме израснали без баща? Защото татко, когато си дойде 59-та, кака беше на 13 години, аз бях на 9 години. Вече голями деца. Всичко, айде да не сме разбирали всичко, но все пак едно 9 годишно дете може да прецени кое е добро и кое е зло. Ходите ли сега на концлагера на остров Персин край Белене и водите ли децата и внуците? Да, ходили сме, но децата бяха още мънички. Водих ми само на сестра ми сина беше. Другите не сме ги водили. Се сме се канили да отидем. Мислихме тая година да ходим, но баща ни беше малко зле. И искахме Той искаше просто да отиде още един път за последно, може би, вика, да отида до там. Но не беше добре и затова не отидахме. Аз бих му пожелал още толкова години да изкара без живи комунисти около себе си обаче. И да се надяваме, че до година, аз ходих тази година, видяхте го при 2 предавания репортажа оттам. То е трагедия, какво да ви кажа, пълно с комунисти и комунистически отрепки, които почитат жертвите на комунизма. И аз имам идея да го организираме ние, истинските антикомунисти, тези, които не сме отцапани с комунизъм, ние да направим такива събори, на които да дойдат пак истински антикомунисти и да почетем заедно с тях паметта на тези, които си оставиха костите там. Разбрах от баща ви в миналото предаване, че където и да копнеш, ще излезне човешка кост. Толкова много са били убийствата там. Нещо друго имате ли да споделите с нашите зрители, което според вас е важно да научат? Вие все пак сте дъщери на концлагерис. Нещо важно за живота нямам вече какво да кажа. Почти изчерпахме това, което трябваше да кажа. То за някои работи можеше още да се каже, но това е достатъчно за в момента. Бихте ли призовали тези с сходна на вашата съдба да застанат пред камерата и да говорят? Да. Бих призовал наистина хора, които имат нашата съдба, да застанат пред камерата и наистина да разкажат това, което им тежи най-много. За разказване много има да се разказва. Не книга, а цял роман може да се напише. За нашето детство, за въобще, за баща ми, за майка ми, за баща ми, за как сме биле, как сме... Абсолютно всичко. Много има да се разпише, но просто няма да ни стигне не времето, а излъчването, в което се намираме, часовото. И друго какво мога да кажа? Мога да призова всички хора, които са като нашата съдба, нека да застанат, да не сме само ние, да застанат всеки да видят колко народ е изстрадал по този начин. Колко народ има обвинен по такъв начин и измъчван, и лишавани, и семейство, и деца, и жени изостанали, и младежи убити, да застанат и те пред камерите и да говорят, не да се срамуват. След 1989 година вече може спокойно да разказваме за тези работи, без да се страхуваме, че ще ни убият или ще ни затворят. На вас някой потърси ли ви до сега, толкова години минаха, да се заинтересува къде е бил баща ви, защо е бил, как сте живяли вие, да го направи достояние до широката българска, а и не само българска, европейска и световна общественост, тъй като световните лидери все още не знаят какво е комунизъм и все още се ръкуват с комунистически наследници, с убийци и с наследници на убийци. Не, до сега никой нито се интересувал ни от баща ни, как е след сега вече освободен от затвора. Въобще да дойдат да попитат как сме, що сме, ама да се интересува въобще. Вие сте първите, които идвате. Да, точно така е. Това е вярно. Никой до сега не е напотърсил по никакъв повод. Как си го обяснявате? Тази незаинтересованост, това нежелание да научат истината за комунистическото робство? Имате ли изобщо някакво обяснение? Не знам. Обяснение е, че така им изнася, че така им по-добре. Да не знаят. Да не знаят. Да, и аз така мисля. Просто не ги интересува чуждите съдби или може би прикриват да не се знае.
Майче, това е по-истинското. Да не се научи истината за зверствата им. Защото ако се научи горчивата, тежка истина за чудовищните им престъпления срещу човечеството, тогава вече с тях е свършено. Точно за това може би се прикриват и не искат с никой да имат разговори, да разпитват и да знаят какво е било. Такива страдалци на комунизма по-добре да бъдат забравени. Да, така се мисля. Няма да ги убиваме, но ще ги забравим. Забравим, да. И те не забравиха. Те няма кой да се интересува просто от нас. Те до сега, щом не са се интересували, те просто не забравих. Кой от тук нататък, кой се интересува? Това са толкова години вече минаха, нали, след демокрацията както е дошла. Ще се оправят ли според вас нещата само с говорени или трябва реални действия срещу комунистите? Да. Според мен с говорене нищо няма да се постигне. Трябва да се действа по друг начин. По съвсем друг начин. Да си говорим празни приказки, така да се съберем и само да си говорим, няма смисъл. Трябва да се действа. Много са заблудени хората. И много са страхливи. И не вярвам само с говорене нещо да стане. Но няма кой. Просто няма кой да изяви желание и да поведе тия хора наистина към нещо, някакво преобразяване. Тук не съм съгласен с вас, защото аз с моите съмишленици непрекъснато призоваваме да се организираме в една антикомунистическа партия, която да изведе България от комунистическото тресавище. Но, за съжаление, няма хора, които да дойдат да заявят категоричната си антикомунистическа позиция. Единици са. Така че има хора, които искат, ето аз съм един от тези хора, които искаме да поведем. Но за съжаление, и вие да сте, няма хора. В България няма хора. Това е истината. Има получовеци, има животни, но хора няма. А с получовеци и с животни не става нищо. Наплашени се казвате. Имат ли основания да бъдат наплашени? Имат ли основания да се страхуват от тези изчадия на сатаната комунистите? Ами страхуват. Ама имат ли основания да се страхуват? Сега нямат основание. Обаче преди и ние сме се страхували. Ние не сме смеяли много да говорим. И сега има. Аз, например, в Момино, преди години, в момента не, преди години имаше хора, които наистина правеха злини на хората. Някой, ако каже нещо срещу тях, лично сме свидетели ние, те знаят всичките, как ни запалиха плевнята. Запалиха я защо? Защото исках аз нещо да бъде реално, каквото, например, ми каже шефът, защото аз съм подчинена на някой си, при който работя. Каквото му каже, аз исках съвестно да работя и да се изпълня задълженията. И това, че не го изпълнявам както трябва и му казвам на този човек, че не трябва да бъде така, той идва и ми запалва. Е, това какво е? Не го ли хванаха, не го ли осъдиха? Не, нито го хванаха, нито го осъдиха, нито нещо. Наистина той лежа много години в затвора, почина. Това вече най-хубавото, което се случи, защото той направи не само на мен злини, той запали цялото село. Той попали над, да не кажа 30, има повече. Даже палежа направи и селото, толкова хора унищожи, заради някой дом. Ето, едни от други, като знаят, че ще направят злини на някой и те се примълчават тия работи. И зато и не виждам как може да се оправи едно нещо, когато се страхуваш от нещо. И страхувам се, наистина се страхувам, че ще дойде някой да запали нещо, че ще направи нещо на някого. Искате ли да бъде потърсена наказателна отговорност, да има възмездие за убийците? Аз да. Наистина трябва да има, защото този живот, където сме го лежали и това, което той прекарал пък най-много, би трябвало да има, но където каза нашия баща, ние нямаме това сърце, нямаме тая злобна душа да направим дори и на нашите зверове вече да кажа нещо лошо. Ето... Искам да се накажат. Наистина искам. По някакъв начин нещо да стане. Да, затвор нещо. Както те са били малотретирани, унижавани, семействата им... не, за семействата не искам, защото ако имат малки деца, както ние сме били, много е тежко. Те деца не трябва да са.
Вие не знам дали сте чувала, но казано е, че едно дърво, което не ражда добър плод, трябва да бъде отсечено до корен. Да, знам. Това е истина, но като знам ние през какво сме минали. Вашето дърво ражда добри плодове, а не недобри плодове. Това е истината, че тези деца ще пораснат и те ще бъдат също като родителите. Да, и обричате България на терор. Да. Така че вашите добри сърца ще излезнат в крайна сметка, че не са толкова добри, а точно обратното. Но пък ние сме от човешка, ние сме възпитани, така че не можем да причиняваме такова зло. Ами като сте възпитани така, спасете хората тогава. Не ги обричайте хората. Ние искаме да ги обречем, искаме да бъдат честни, добри, но няма такива. Уважаеми зрители, никога не забравяйте кои са главните виновници за страданията на българския народ и за унищожаването на българската държава. А те са комунисти, земеделци, социал-демократи. Тези, които образуваха безотечествения фронт под диктовката на белокаменна Москва, на масовия убиец сатрапа Сталин, чрез неговото оръдие, пияницата, терориста Георги Михайлович Димитров. Ако тези изчадия, ако тези безродници, ако тези убийци не бяха влезнали в безотечествения фронт, не бяха създали безотечествения фронт, България пак щеше да бъде заробена. Защото пяната съветска сган беше на Дунава и това е целта на сатрапа Сталин. Да подчини България. Но тогава българският народ щеше да се вдигне, щеше да отиде на северната ни граница и да се сражава за свободата си. Да, щяха да загинат, но те щяха да бъдат герои. И тогава вече съвсем по друг начин щяха да седат нещата. А така тези безродници, организирайки този безотечествен фронт, създадоха илюзията, че една част от народа иска окупацията на царство България от съветската болшевишка, въшлива, пяна орда. И по този начин България беше превърната в сателит на СССР. И нека никога да не забравяме и друго, че на два пъти безродниците от комунистическата сган искаха от България да направят 16-та република на СССР. България да изчезне от политическата карта, България да не съществува. За тези престъпления давност няма. Те трябва да бъдат гонени и наказвани. Нищо, че една голяма част от тях вече са измрели. Техните деца, внуци, те ще отговарят за престъпленията на дедите си, на бащите си, на майките си, а не те да ви ръководят. Те са на тези постове именно защото техните бащи се продадоха на СССР. Техните бащи продадоха родината си, в която се бяха родили. И затова те в момента са бизнесмени, те ви управляват. В тях е властта, в тях са парите. Вие сте зависими от тях и от страх се прививате, гърчите се и дори не си помисляте, че можете да окажете някаква съпротива. А това не е така. Можете да окажете съпротива. Можете да ги натикате там, където им е местото. По затворите и концлагерите. Можете да ги съдите. Но това всичкото е във вашите ръце. И разбира се във вашето желание за свобода. Ако искате да бъдете свободни хора, ако искате тези убийци и престъпници да си получат заслужените наказания, трябва да издигнете хора, които биха били готови с цената на живота си дори, с цената на живота на близките си, да постигнат това, за което всички мечтаем. Декомунизация, лустрация. Без декомунизация за България няма бъдеще. И всъщност за нито една държава, в която комунистите са на власт. Това беше всичко от нас. До следващата неделя, 15 часа, и Бог да ви пази от комунисти. Стана ли 3 минути?